Сценарий 8. Чат между служителите. Прозорецът за въвеждане на съобщения се намира горе вдясно и е видно по всяко време, независимо коя функция на софтуера се използва в дадения момент. Обикновено чат съобщенията се изпращат до всички. Това е и първата зададена опция в прозореца вдясно от изпрати. За да го изпратите, кликнете върху изпрати. Съобщението, което току-що сте изпратили, е маркирано в жълт цвят. За да изпратите съобщение до конкретно лице, изберете съответното име в прозореца вдясно от изпрати и кликнете върху изпрати. За да видите всички съобщения, кликнете върху история. Ако желаете да изтриете дадено съобщение, кликнете върху квадратчето при съответното съобщение, което желаете да изтриете, и кликнете върху изтрий. Съобщения могат да се изтриват само от потребители със съответните права.